Кой е казал, че CD-то и DVD-то са мъртви носители на информация? По-скоро това са вечни плочи. Днеска ще си създаваме Windows 10 инсталационно CD. И понеже диска, който държа в ръката ми е презаписваем, ще го изтрием. Поставяме го в записвачката. На практика форматирането става по абсолютно същия начин като флашката. Няма значение, че името е същото. Ще използваме Nero Burning Chrome, след което избирате вашия файл, именно Windows 10, вашия ISO файл и почвате да прогаряте диска. Сигурен съм, че това ще стане около 10 минути, понеже този диск е 4X, което е ултра бавно. Преди да започнете да прогаряте диска, бъдете сигурни, че сте нагласили правилните настройки, иначе просто ще имате загуба на носител. След записа програмата започва да следи за добри, лоши и повредени сектори. Въпреки че моето сканиране се бъгна и крашна. Но все пак успях да си извадя диска. Сигурно си спомняте лаптопа ми от миналото видео. За да не го включвам, защото ще стартира веднагически, ще използвам трика с кламера. Просто го бутам, специализираната за отварянето дупка и поставям диска. И след това започвам инсталацията. Не се отчаивайте, ако компютъра ви дълго седи на този екран. Просто зарежда. Понеже вече имаме инсталирана операционна система на лаптопа, ще натиснем произволен клавиш, за да стартираме от CD DVD-то. Не се притеснявайте, ако логото на Windows дълго седи така, то не е забило, просто ще продължи след малко. Вуаля! Първи ни е инсталационен екран. Избирате вашия език и продължавате. По принцип тази стъпка е няма, но тук имате избор между кракната и некракната версия. Аз ще избера кракната, не ме съдете, просто нямам валиден продуктов ключ. Съгласявате се за вашия откраднат лиценз и давате на Next. Тук имате опцията за upgrade или чиста инсталация, аз ще избера чиста инсталация. Ето го нашия хард диск с старата операционна система, просто го изтриваме. Тук вече се започва инсталационния процес, който ще отнеме доста време. Получихме първия рестарт point, те са няколко. При рестартирането не натискайте нищо, освен ако не искате пак да започнете инсталацията. Сега тук има някакви простотийки, които Windows сам ще си направи, така че се въоръжете с търпение. На този сетъп екран ви се показват интернет връзките. Аз ще избера най-горната. Избирате Express Settings за по-бърза ориентация. Отново чакане. Кой притежава този компютър? Вие. Някакви там акаунти за правене, пропускайте ако искате. Пишете кой ще притежава компютъра, ако искате си сложете и парол за по-голяма сигурност. Ако искате изберете Cortana. Пак чакане! Run. Оп! Нещо се избега са, не. Скарай се. Това беше за клипа, аз бях Марио и...